Здравейте на всички! Това е комплектът за изработка на албум с размер 22 на 22 см. Сега ще ви покажа. Това са мукавичките с гръбнака. Това са страниците. Получавате ги в този вариант, сгънати и пиковани. Това са вложките. Те също са пиковани. Гръбнака, който е пикован, и кориците. Да започнем сега с кориците. Обръщаме си външната корица и искам първо да си наложите мукавите, за да видите колко големи са резервите, които са оставени. По принцип аз оставям 2,5 см резерви, но ето тук в случая се е получил малко повече. Ето така. Добре, почваме да го лепим. Момент да видя. Добре. Взимаме си мукавата. Нанесено е лепилен слой. За ваше улеснение пускате едното ъгълче и подравнявате лекичко. Ето така. Между мукавите аз оставям 6 мм, които ги оставям на око. Вие, ако искате, си мерете, както си прецените. Според мен 6 мм е перфектно за тези картони и за този тип мукава, която е 1,7 мм. Така. После си взимам обратно това, което е с предпазната хартия. Обръщам се го и с коската хубаво си притискате мукавите. Аз лично обичам да ползвам едно китче, което за мен е по-нежно към картона, не оставя следи. И също мога да натисна перфектно. Момент, само да наглася камерата. Тъй като аз работя върху стъкло, си режа директно с макетен нож, като оставям 2 мм. Момент да погледна до каква степен се вижда. Добре. 2 мм оставям от картона. Така, и се режа на тъпъгъл. Тук ми се е залепило по-куче. И така, готови сме да се обръщаме. Всъщност първо си пиковам лекичко по краищата. Момент само, че е доста голяма и дълга корицата. Вероятно излизам от кадър, но така е. Ето така. Навеждам, натискам. Минавам отстрани. И прибирам ъгълчетата. Натискам се го, за да може да залепне на самата мукава отстрани. Прибирам ъгълчетата. Внимателно. Тук натискате хубаво. Трябва да има натиск, за да може да се активира лепилото. Хубаво се натиснете. Това е достатъчно. Сега взимаме картона за вътрешната част, който при нас е цял, не са половинки. И вижте сега, отгоре е лепилния слой.
Слагам се го наобратно, за да проверя какви са ми отстоянията отстрани. Искам само да погледна камерата, дали ми се вижда цялото. Да. Ето така. И сега му стана, за да може да преценя точно. Лекичко подпирам в единия ъгъл, после в другия ъгъл и отпускам. И това е. Намирам си улеите. Ето така, като натискате внимателно към мукавата настрани, не така директно нагоре, а настрани, за да може хубаво да се очертаят. И много добре натискате картона. Хубаво е този картон да го, тази корица всъщност, да я сложите под нещо тежко за няколко часа. И корицата ви е готова. След като почини няколко часа, ще я сгъните и тя ви е идеална корица. Наистина препоръчвам да поседи малко някъде, за да може да е сигурно, че е залепнало, а не след това да ви се отлепи. Аз винаги си ги оставям за една вечер да си поседят. Ако, както в случая, ето тук има излезнало малко лепило, нормално е да я оставя, но по краищата просто се го изтривате с една обикновена гумичка или тази нашата. Ето тази гума също може да го изтрие. Перфектно. Така. Страниците. Момент. Страниците ви пристигат по този начин. Само веднъж сгънати. И трябва да си ги изрежете в края. Принципно аз съм ги рязала точно, но въпреки всичко, когато се сгъни, тази част е възможно да ви штръкне. Затова за по-сигурно си ги режете. Съвсем малко, може би колко 3-4 мм взимам от края. Аз лепя с бастел. За мен е перфектно това лепило за точно този случай. Тук. Предлагам ви да си инвестирате в хубава коста, която да ви служи дълги години. Тези, които са от истинска кост, тази е на може би 4 години и много, чакайте да видя дали е така, ще се види по-хубаво. Много леко е вдлъбната, което се е получило от работата, докато пластмасовите костки, които се продават, ги унищожавам буквално за месец-два максимум. Стават на зъбени. Затова се предпочитам тези, които са от истинска кост. Наистина, някъде 20 лева струва една такава костка, но се заслужава. Все пак, зависи до каква степен работите. На мен ми е като продължение на ръката буквално. Тази. Но трябва да си изберете с дължина, която на вас да ви я устройва. Те са от 12 до 20 см. В случая, тъй като моята ръка не е от най-малките, съм си избрала 18 см костка. И на мен ми пасва. Имам 12 и ми е много миниатюрка. За изключително редки случаи я ползвам.
Няма нищо сложно в залепването. Просто слагате достатъчно лепило. Ако го желаете, може да се го размажете с четка силиконова. Ако не, може и така. Аз никога не съм го размазвала, защото тук натискам доста и то си се размазва. Важно е само да внимавате с количеството лепило, да не е прекалено, за да не ви се набръчка картона. Особено ако изберете цвят, който да е от тицианото. То е 160 грама картон и знаете, че е по-тъничък. Там трябва да се внимава с количеството лепило. Винаги, когато си направя това, си взимам две. Ето така по 6 страници. Взимам си две мукавички и им слагам щипки, за да съм сигурна, че всичко е перфектно залепнало. Така. Сега си взимам вложките. Просто си ги сгъваме. Ако искате да имате хубава бига, винаги сгъвате към изпъкналата част на бигата. За да не ви се криви и най-вече за да не ви се пука картона, защото някои картони знаете, че могат да ви се напукат много лошо. Ето тук. Така, сега гръбнака. Той е с размер 21 на 21 см. Бигована е. Аз предпочитам този тип гръбнак и просто си изгъвате, подравнявате се от този и от този край картона и вижте как на хармоника си го сгъваме. Тези, които не са правили, две биги на, как да ги кръстим, нагоре, една надолу, за да може да се получи хармониката. После отново две нагоре и една надолу, докато свършат. Ще видите след мъничко. Винаги на всяка сгъвка се старая да подравнявам от двата края, за да не изкривя бигата и за да не ми вървят на криво страниците. В началото отнема малко повече време, в последствие свиквате и няма да ви притеснява това, но си е една застраховка, за да са ви равни странички. И ето как трябва да ви изглежда гръбнака. Надявам се да се вижда добре на камерата. Така. И сега в тези улии ще сложим лепило. И тук искам да кажа, в момента ние предлагаме заготовките в 43 цвята. Впоследствие може и да бъдат различни. Може да се ги поръчате в който искате от цветовете. Ако се затруднявате кой цвят какъв е, т.е. кой нюанс светло-бежево, примерно ви трябва, отивате в графа картони, цветни картони на сайта и там ще може да видите, има по-големи картинки на картоните. Постарала съм се принципно да бъдат реални снимките, доколкото е възможно, нали? Защото всеки екран показва малко по-различно. И гръбнака ми вече е готов. Как бяха скрити панчи. Ето така. Вече е готов. Хубаво е принципно да го оставите малко да изсъхне, за да се залепне перфектно лепилото. Сега
Ето тук ще го подрежем, за да може да сме сигурни, че ще ни влезнат добре страниците. Принципно височината на гръбнака е 21 см, а аз биговам страниците на 21,1, за да съм сигурна, че ще влизат спокойно, но все пак хубаво е да са ги изрежете. Взимаме си корицата. Тук имам нещо изцапанко. Мукавата, която е на гръбнака, е 7 см. Слагам се маркер на 3,5 и тук отново на 3,5, за да знам къде ми е центъра. Взимаме си страница. Аз ще взема една друга, която вече е залепнала. Нанасяме си хубаво лепило. Важно е тук да има достатъчно лепило, но все пак да не е прекалено много, за да не ви излезе и да ви изцапа албума. Както ето тук сега ще стане повече. Така. Позиционирам. Старая се да е по средата. Сега тук имам една специална биковачка. Натискам само по средата. Взимам страницата и я слагам. Да видя дали ми върви успоредно. От този край е окей. След като е окей, си натискам. От другия край проверяваме дали върви успоредно. Да, перфектно е. И така. Натискаме се го. И сега на предния клип ви показах как веднага залепих страниците, но много леко ми се размести гръбнака, което лично мен ме дразни. Затова този гръбнак ще го оставим хубаво да изсъхне за половин час и чак тогава ще му залепя страниците. Има случаи, когато се го... Ето така се го хващам и се го държа. Но този просто ще го оставя. Ще се взема един друг, който вече е изсъхнал. Ето така. Със същия цвят. Вземаме си и неговите страници и се ги залепваме. Слагаме по малко лепило, като внимавате да не слагате лепило до края на крилото, мисля в долния край, за да не ви излезе. Натискаме и сме готови с тази страница. Така и останалите 5 страници се ги залепваме. Както казах, трябва да се научите колко лепило може да слагате при различните видове картони. По-плътните картони носят повече лепило, но то не винаги е необходимо да е твърде повече. Защото може ето тук да ви излезе и да се чуете с какво да го почистите. Какво лепило да ползвате? Ми любимото ви лепило. ПВА лепило, с каквото на вас ви харесва. С каквото сте свикнали да работите. Някога имаше една Анита, която беше много хубава, но бутилчицата й беше много твърда и заболявате ръката от стискане. И на мен ме дразнеше на очите. После
Разбира се, пастела се ползва. Всъщност това ми е голямата любов пастела. Имам и такиго, то е малко по-гъсто такито и също неговата бутилчица е малко по-твърда. Отнема повече усилия, за да го стиснеш. Аз не искам да се натоварвам ръцете. И съм дори да ползвам друг тип лепило, всичките си ги слагам в бутилчицата на пастела. Важно е страниците да ви вървят ето така успоредно. Притискам винаги с ръце в началото, мъничко да хване и тогава с коската. И сме на финалната права. Не е сложно. Знам, че харесвате нашите заготовки и затова искам да ви науча вие да се ги правите по начина, по който аз ги правя, защото аз все пак имам само две ръце и колкото и да искам, не мога да направя всички заготовки, които вие обикновено ме поръчвате. Затова ще се радвам, колкото се може повече хора да се научат да си ги правят, така и за вас разходите по направата на един албум ще бъдат по-малки. И сме готови. Ето ви едно перфектно албумче, което е готово за декориране. Благодаря.